Втора книга. Царства у евреите. Втора книга Самуилова. Глава първа. Подир Сауловата смърт, когато Давид се върна след разбиването на амаликитци и престоява в Секелак два дни, ето на третия ден дохожда човек от Сауловия стан, дрехите му разкъсани и по главата му прах. Щом дойде при Давида, падна на земята и му се поклони. И Давид го попита: откъде идеш? Той отговори: избягах от Израилския стан. Давид пак го попита: какво стана, разкажи ми. И той отговори: народът се разбяга от битката и много народ падна и измря. Умряха и Саул и син му Йонатан. Давид каза на момъка, който му разказваше: отде знаеш, че Саул и син му Йонатан са умрели? И момъкът, който му разказваше, рече: аз случайно отидох на Гелвуйската планина и ето Саул падна върху копието си, а колесниците и конниците го настигнаха. Тогава той се озърна назад и като ме видя, повикаме. И аз му казах: ето ме. Той ме попита: кой си ти? Аз му отговорих: аз съм амаликитец. Тогава той ми рече: дойди при мене и ме уби, защото смъртна тъга ме обзела, но душата ми е все още в мене. И аз се приближих до него и го убих, понеже знаех, че той не ще остане жив подир падането си, и взех царския венец, който беше на главата му, и гривната, която беше на ръката му, и ги донесох тук на господаря си. Тогава Давид хвана дрехите си и ги раздра. Така също и всички люди, които бяха с него, раздраха дрехите си, и ридаха и плакаха, и постиха до вечерта за Саула, и за сина му Йонатана, и за народа Господен, и за дома Израилев, задето бяха загинали от меч. И Давид попита момъка, който му разказваше: ти отде си? И той му отговори: аз съм син на един пришелец амаликитец. Тогава Давид му каза: как се не побоя да дигнеш ръка, за да убиеш помазаника Господен? И Давид повика едного от момците и му каза: дойди и убий го. И оня го уби, и той умря. И Давид му каза: твоята кръв да бъде върху главата ти, понеже твоите уста свидетелстваха против тебе, когато казваше: убих помазаника Господен. И Давид оплака Саула и сина му Йонатана с тая плачевна песен, като заповяда синовете юдини да научат на лък, както е написано в книгата на праведния, и каза: твоята красота, о Израилю, е погубена върху твоите височини. Как паднаха силните, не разказвайте в Гет, не разгласите по улиците на Аскалон, да се не радват дъщерите филистимски, да не тържествуват дъщерите на необрязаните. Планини гелвуйски, да не пада на вас ни руса, ни дъжд, нито да има по вас полета с плодове, защото там е захвърлен щитът на силните, щитът на Саула, като да не беше той селей помазан. Без кръв от ранени, без тластина от силни, лъкът Йонатанов не се е връщал назад, нито мечът Саулов се е връщал празен. Саул и Йонатан, обични и изговорни през живота си, не се разделиха и в смъртта си, те бяха по-бързи от орли, по-силни от лъвове. Дъщери израилски, плачете за Саула, който ви обличаше в баграница с украшения и китеше с златни накити дрехите ви. Как паднаха силните в боя, загина Йонатан върху твоите височини. Жалея за тебе, брате Йонатане, ти ми беше много драг, твоята любов за мене беше по-горе от женска любов. Как паднаха силните, как загина бойното оръжие. Глава 2. След това Давид попита Господа, думайки: да отида ли в някой от юдините градове? И Господ му каза: иди. Давид пак попита: къде да ида? И той му рече: в Хеврон. И Давид отиде там с двете си жени, израелката Ахинуама и кармелитката Авигея, бивша Навалова жена. Давид заведе и людите, които бяха с него, всеки го щелят таму, и се заселиха в град Хеврон. И дойдоха мъжете юдини, и там помазаха Давида за цар на юдиния дом. И обадиха на Давида, че жителите на Явис Галаадски погребали Саула. И Давид прати пратеници до жителите на Явис Галаадски да им кажат: благословени да сте пред Господа, задето се сторили тая милост на господаря си Саул, помазаника Господен, и сте го погребали и сина му Йонатана. И сега нека Господ ви възнагради с милост и истина, и аз ще ви сторя добро, задето сте направили това. Сега нека се укрепят ръцете ви и бъдете храбри, защото господарят ви Саул умря, и думат Юдин помаза мене за цар над себе си. Но Авенир, Ниров син и началник на Сауловата войска, взе Евустея, Сауловия син, заведе го в Маханаим и го направи цар над Галаад, Ашур и Израел, над Ефрема и Вениамина и над цял Израил.
Евостей, Сауловият син, беше на 40 години, когато се възцари над Израиля и царува 2 години. Само Юдиният дом остана с Давида. Всичкото време, през което Давид царува в Хеврон над Юдиния дом, беше 7 години и 6 месеца. И отиде Авенир, Нировият син, и слугите на Суловия син Евостея от Маханаим в Гавоон. Излезе и Йоав, син Саурев, с Давидовите слуги, и се срещнаха при Гавоонския водоем, и застанаха едните на едната страна на водоема, а другите на другата страна на водоема. И Авенир каза на Йоана: «Нека станат момците и се поборят пред вас». И Йоав рече: «Нека станат». И станаха, то отидоха 12 вениаминци от страна Евостея, Суловия син, и 12 Давидови слуги. Те се хванаха един други го за главите, забиха един други му меч в хълбука и паднаха заедно. И това място биде наречено Хелкат Хацурим, което е в Гаваон. И в оне ден стана много жестоко сражение, и Авенир с изрилските люде биде поразен от Давидовите слуги. Там бяха тримата синове на Саруя, Йоав, Авеса и Асаил. И Асаил беше с леки нозе, като сърна в полето. Асаил погна Авенира и го гони, без да се отбива ни надясно, ни наляво от стъпките на Авенира. Авенир се озърна назад и каза: «Ти ли си Асаиле?» Той отговори: «Аз съм». И Авенир му каза: «Отбий се надясно или наляво, избери си едного от момците и вземи си неговото оръжие». Но Асаил не ръчи да го остави. И Авенир повторно каза на Асаила: «Остави ме, да те не поваля на земята, с какво лице тогава ще се явя пред брата ти Йоава? И бива ли това, върни се при брата си Йоава». Но он не ръчи да отстъпи. Тогава Авенир обърна копието и го проводи в корема. Копието премина през него и той падна там и умря на мястото. Всички, които минаваха през онова място, дето бе паднал и умрял Асаил, се спираха. Йоав и Авеса гониха Авенира. Слънцето бе вече залязло, когато стигнаха до хълм Ама, срещу Гиях, на пътя за Гавонската пустиня. И вениаминци се събраха около Авенира и съставиха войска и застанаха на връх един хълм. И Авенир извика към Йоава и каза: «Вечно ли меч ще изтребва, или не знаеш, че сетнините ще бъдат горчиви? И кога ще кажеш на людите си да престанат да гонят братята си?» И Йоав рече: «Жив Бог! Ако ти не бе говорил инак, още тая заран людите щяха да престанат да гонят братята си». И Йоав затръби с тръба, и целият народ се спря, и не гониха вече израилтяните. Битката престана. Авенир пък и людите му вървяха през равнината цялата оная нощ, преминаха Йордан, минаха през цял Битрон и стигнаха в Маханаим. Върна се и Йоав от гонитбата на Авенира и събра всичкия народ, и от Давидовите слуги, освен Асаила, липсваха 19 души. А Давидовите слуги поразиха вениаминци и Авенировите люде, от които паднаха 360 души. И взеха Асаила и го погребаха в Витлеем, в бащиния му гроб, а Йоав с людите си вървя цяла нощ и призори стигна в Хеврон. Глава 3. Разпрата между Суловия дом и Давидовия дом трая дълго. Давид все повече се усилваше, а Суловия дом все повече отслабваше. На Давида се родиха синове, 6 в Хеврон. Първороден му беше Амнон от Израелката Ахинуама, а втори син му беше Далуя от кармелитката Авиге, бивша Навалова жена. Трети Авесалом, син на Мааха, дъщеря на Талмая, гесурския цар. Четвърти Адония, син на Агита. Пети Сафатия, син от Авитала. Шести Йетераам от Егла, Давидова жена. Те се родиха на Давида в Хеврон. Докле траеше разпрата между Суловия дом и Давидовия дом, Авенир поддържаше Суловия дом. Сул имаше наложница на име Рицпа, дъщеря на Ая, и Авенир влезе при нея и каза Евостей на Авенира: «Защо влезе при бащената ми наложница?» Авенир страшно се разсърди от думите на Евостей и каза: «Нима, аз съм песия глава. Аз не сторих милост към дома на баща ти Саула, към братята му и приятелите му против Юда, и не те предадох в ръцете на Давида, а ти сега заради една жена търсиш в мене грях. Нека Бог стори това и това на Авенира и още повече да стори. Както Господ се кле на Давида, тъй и ще сторя днес за него. Ще отнема царството от Сауловия дом и ще поставя Давидовия престол над Израиля и над Юда от Дан до Вирсавия». И Евостей не можа да отвърне на Авенира, понеже се боеше от него. И Авенир прати от своя страна пратеници до Давида в Хеврон, дето се намерваше, да кажат: «Чия е тая земя?» Да кажат още: «Сключи с мене съюз
и ръката ми ще бъде с тебе, за да обърна към тебе целият израилски народ. И Давид каза, добре, ще сключа с тебе съюз, само за едно те моля, именно ти няма да видиш лицето ми, ако не доведеш със себе си Мелхола, Сауловата дъщеря, когато дойдеш да се видиш с мене. И Давид прати пратеници до Евостея, Саулов син, да кажат, върни жена ми Мелхола, която аз придобих за 100 филистимски краеобрязъци. Тогава Евостей прати, та е взел от мъжа й Фалтия, Лейшев син. С нея тръгни мъши, изплаче придружи до Бахорим, но Авенир му каза, върви си, и той се върна. И Авенир се обърна към старейшините Израилеви, думайки, и вчера и завчера вие искахте Давид да ви бъде цар. Направете това сега, защото Господ е казал на Давида, чрез ръката на моя раб Давида ще спасе народа си Израиля от ръката на филистимци и от ръката на всичките му врагове. Същото говори Авенир и на вениаминци. И отиде Авенир в Хеврон, за да обади на Давида всичко, що желаеха Израил и целият Вениаминов дом. Авенир дойде при Давида в Хеврон и заедно с него 20 мъже, и Давид даде угощение на Авенир и на людите, що бяха с него. И Авенир каза на Давида, ще стана и ще ида да събера около господаря си, царя, целият израилски народ, и те ще встъпят в завет с тебе, и ти ще царуваш над всички, както желая душата ти. И Давид отпусна Авенира и той си отиде с миром. И ето Давидовите слуги заедно с Йоава се завърнаха от похода и донесоха със себе си голяма плячка, но Авенира го нямаше вече при Давида в Хеврон, защото Давид го беше отпратил и той се бе отишъл с миром. Когато Йоав и цялата войска, която бе ходила с него, дойдоха, разказаха на Йоава, дохожда Авенир, Нировият син, при царя, и той го отпрати и он си отиде с миром. И Йоав дойде при цари и каза, какво си направил? Ето Авенир дохождал при тебе, защо си го отпратил и той си отишъл? Ти знаеш Авенира, Нировия син, той е дохождал да те излъже, да узнае къде влизаш и излизаш и да разузнае всичко, що вършиш. Йоав излезе от Давида и прати бързоходци след Авенира и те го върнаха от кладеница Сира, без да знае Давид. Когато Авенир се върна в Хеврон, Йоав го отведе навътре от вратата уж да говори с него тайно и там го проводе в корема. И Авенир умря за кръвта на Асаила, Йоавовия брат. Отпосле, като чу Давид за това, каза, не съм виновен аз и царството ми пред Господа вовеки за кръвта на Авенира, Нировия син. Нека тя падне върху главата на Йоава и върху целия му бащин дом. Нека в дома на Йоава има винаги човек с семетечение или прокажен, или който се подпира на тояга, или който пада от меч, или който се нуждае от хляб. А Йоав и брата му Авеса убиха Авенира, задето той уби брата им Асаила в битката при Гавоон. И Давид каза на Йоава и на всички люди, които бяха с него, разделете дрехите си и се облечете във вретища и оплаквайте Авенира. И цар Давид вървя след носилото му. Когато погребаха Авенира в Хеврон, царят плака с висок глас над Авенировия гроб, плака и целият народ. И царят оплака Авенира, нареждайки, нима като един невредник трябваше да умре Авенир. Ръцете ти не бяха свързани, нозете ти не бяха оковани, и ти падна, както падат от разбойници. И целият народ начена още повече да го оплаква. И целият народ дойде да предложи на Давида хляб, докле още не бе мръкнало, но Давид се закле, думайки, нека Бог ми стори това и това, и още повече да ми стори, ако вкусе хляб или друго нещо, до зале слънце. И целият народ узна това, и това му се понрави, и всичко, що вършеше царят, нравеше се на целия народ. И оне ден целият народ и всички израилтяни узнаха, че убийството на Авенира, Нировия син, не бе излязло от царя. И царят каза на слугите си, знаете ли, че днес един вожд и велик мъж падна у Израиля? Аз сега съм още слаб, ако и да съм помазан за цар, а тие люде, Саруевите синове, са по-силни от мене, ала на оногова, който върши зло, Господ ще възвърне според злобата му. Глава 4. Сауловият син Евостей, като чу, че Авенир умрял в Хеврон, отпаднаха му ръцете и цял Израил се смути. Сауловият син Евостей имаше двама военачалници. Единият се казваше Баана, а другият Рихав, синове на Бееротеца Ремон от Вениаминовите потомци, понеже и Беерот се броеше към Вениамина. И Бееротци избягаха в Гитаим, и там останаха като пришълци до днес. Йонатан, Саулов син, имаше син Хром. Синът беше на 5 години, когато от Израел дойде извести за Саула и Йонатана, и кърмачката, като го взела, побягнала. И както тя бягала бързо, той паднал и станал Хром. Името му беше Менфивостей.
И синовете на Бейроте, Царемона, Рихав и Баана тръгнаха и стигнаха по най-големия дневен пек до къщата на Евостея, който спеше попладне в леглото си. А вратарят на къщата, който чистеше пшеница, бе задрямал и заспал. Рихав и брат му Баана влязоха в къщи, уж да вземат пшеница, прободоха го в корема и побягнаха. Когато те бяха влезли в къщи, Евостей лежеше на леглото си в своята спалня, те го удариха и го убиха, отсякоха главата му, взеха със себе си и вървяха цяла нощ по пустинния път. Донесоха на Давида в Хеврон Евостеевата глава и казаха на царя: «Ето главата на Евостея, син на Саула, твой неприятел, който търсеше душата ти. Сега Господ отмъсти за моя господар цар на Саула, твой неприятел, и на потомството му». Давид отговори на Рихава и на брата му Баана, синове на Бейроте, Царемона, и им каза: «Жив е Господ, който избави душата ми от всяка скръб. Ако тогава, който ми донесе известие, думайки: „Ето умря Саул и Юнатан“, и който се мислеше за радостен вестител, аз хванах и го убих във Секелак, вместо да му дам награда, то сега, когато невредници убиха невинен човек в къщата му, в неговото легло, нима не ще изискам кръвта му от вашата ръка и не ще ви изтребя от земята?» И Давид заповеда на слугите, и те ги убиха от всякока ръцете и нозете им и ги обесиха край водоема в Хеврон. А Евостеевата глава взеха и погребаха в гроба на Авенира в Хеврон. Глава 5. Тогава всички Израилеви колена дойдоха при Давида в Хеврон и казаха: «Ето, ние сме твои кости и твоя плът. Още вчера и завчера, докле Саул царуваше над нас, ти извеждаше и въвеждаше Израиля, и Господ ти каза: „Ти ще пасеш моя народ Израиля, и ти ще бъдеш вожд на Израиля“. Тогава всички Израилеви старейшини дойдоха при царя в Хеврон, и цар Давид сключи с тях завет пред Господа в Хеврон, и помазаха Давида за цар над цял Израил. Давид беше на 30 години, когато се възцари, той царува 40 години. Хеврон царува над Юда 7 години и 6 месеца, и в Йерусалим царува 33 години над цял Израил и над Юда. Царят тръгна за Йерусалим заедно с людите си против евусейци, жители на оная страна, но те думаха на Давида: «Ти няма да влезеш тук, слепи и хроми ще те пропъдят». Това значеше: Давид няма да влезе тук. Но Давид превзе крепостта Сион, това е Давидовият град. И оне ден Давид каза: «Всеки, убивайки евусейци, нека прозева скопие и хроми и слепи, които мразят душата Давидова». Затова си и казва: «Сляп и хром няма да влезе в дома Господен». И Давид се засели в крепостта и я нарече Давидов град и застрои наоколо от Мило и навътре. И Давид напредваше и се въздигаше, и Господ Бог Савоот беше с него. Тирският цар Хирам проводи при Давида пратеници и кедрови дървета, дърводелци и каменоделци, и те съградиха на Давида дом. Давид разбра, че Господ го е утвърдил за цар над Израиля и е въздигнал царството му заради своя народ Израиля. Давид си взе още наложници и жени от Йерусалим, след като дойде от Хеврон. И родиха се на Давида още синове и дъщери. Ето имената на уния, които му се родиха в Йерусалим: Самус, Совав, Натан и Соломон. Евеар, Елисуа, Нафек и Яфия. Елисама, Елидае, Елифалет, Самае, Йосиват, Натан, Галамаан, Еваар, Теисус, Елифалат, Нагев, Нафек, Йонатан, Леасамис, Ваалимат и Елифаат. Когато филистинци чуха, че Давид е помазан за цар над Израиля, всички филистинци се подигнаха да търсят Давида. Давид чу и отиде в крепостта, а филистинци дойдоха и се разположиха в Рефаимската долина. И Давид попита Господа, думайки: „Да иде ли против филистинци? Ще ги предадеш ли в ръцете ми?“ И Господ отговори на Давида: „Иди, защото аз ще предам филистинци в ръцете ти“. Тогава Давид отиде в Ваал Перацим и там ги порази. И каза Давид: „Господ отнесе пред мене враговете ми, както вода отнеса“. Поради това и онова място се нарече Ваал Перацим. Там филистимци оставиха изтоканите си, а Давид с людите си ги взе и заповяда да ги изгорят на огън. Филистимци пак дойдоха и се разположиха в Рефаимската долина. И Давид попита Господа: „Да иде ли против филистимци и ще ги предадеш ли в ръцете ми?“ Той му отговори: „Не дей излиза насрещи им, а ги заобиколи отзад и ги нападни откъм Черничевата дъбрава. И когато чуеш шум, като че някой минава по върховете на черниците, потегли, защото тогава Господ е тръгнал пред тебе, за да порази филистимската войска“. И Давид стори, както му заповяда Господ, и порази филистимци от Гавая дори до Газер. Глава 6.
Давид събра пак всички отбор люде от Израиля 30 000. И стана и тръгна Давид и целият народ, който беше с него от Ваал Юдин, за да пренесе оттам Божия ковчег, над който се призовава името на Господа Савоота, който сиде на херовими. И сложиха Божия ковчег на нова колесница и го изнесаха от Аминадавовата къща, която беше на бърдото, а синовете Аминадавови, Йоза и Ахио, водеха новата колесница. И я поведоха с Божия ковчег от Аминадавовата къща, която беше на бърдото, и Ахио вървеше пред ковчега Господен. А Давид и всички Израилеви синове свириха пред Господа на различни свирила, от кипарисово дърво, на гусли, на псалтири, на тимпани, на систри и на кимвали. И когато дойдоха до Нахоновото гумно, Оза присегна с ръка към Божия ковчег, за да го придържи, и се улови за него, понеже воловете го бяха наклонили. Но Господ се разгневи на Оза, и за дързостта Бог го порази на същото място, и той умря там при Божия ковчег. Давид се нажали, задето Господ порази Оза. Това място и до днес се нарича Озова пораза. Него ден Давид се оплаши от Господа и каза, как ще влезе при мене ковчегът Господен? И Давид не речи да пренесе ковчега Господен у себе си в Давидовия град, а го свърна в къщата на Гетеца Аведар. И стоя ковчегът Господен в къщата на Гетеца Аведара 3 месеца, и Господ благослови Аведара и целия му дом. Когато обадиха на цар Давида и му казаха, Господ благослови Аведаровия дом и всичко в него заради Божия ковчег, Давид отиде и тържествено пренесе Божия ковчег от Аведаровата къща в Давидовия град. И колчем уния, които носиха ковчега Господен, изминеха 6 крачки, той принасяше в жертва по 1 юнец и по 1 овен. Давид скачаше от все сила пред Господа, а беше облечен Давид с ленен ефот. Тъй, Давид и целия Израилев дом носеха ковчега Господен с възклицания и тръбни звукове. Когато ковчегът Господен влизаше в Давидовия град, Мелхола, Сауловата дъщеря, гледаше от прозореца и като видя цар Давида да скача и да играе пред Господа, унижи го в сърцето си. Донесоха ковчега Господен и го поставиха на мястото му сред скинията, която Давид бе направил за него. И Давид принесе всесъжение пред Господа и мирни жертви. Когато Давид свърши да принася всесъжение и мирни жертви, той благослови народа в името на Господа Саваота и раздаде на целия народ, на цялото множество израилтяни, от Дан, дори до Вирсавия, и на мъже и на жени, всеки му по 1 хляб, по къс печено месо и по 1 питка. И целият народ се разотиде, всеки в къщата си. Когато Давид се върна, за да благослови дома си, Мелхола, Сауловата дъщеря, излезе да го посрещне, поздрави го и каза, «Колко се прослави днес царят Израилев, като се разголи пред очите на рабините, на слугите си, както се разголва един невредник!» И каза Давид на Мелхола, «Пред Господа ще играя и благословен е Господ, който ме предпочете пред баща ти и пред целия му дом, като ме постави за вожд на народа Господен Израиля. Пред Господа ще свири и ще играя, и още повече ще се унизя, и още по-нищожен стана пред очите си, и при все това, пред слугините, за които говориш, аз ще бъда славен». И Мелхола, Сауловата дъщеря, остана без рожба до деня на смъртта си. Глава 7. Когато царят живееше в своя дом и Господ бе го успокоил от всичките му околни врагове, тогава царят каза на пророк Натана, «Ето аз живея в Кедров дом, а Божият ковчег стои под шатра». И Натан каза на царя, «Иди и върши всичко, що ти е на сърце, защото Господ е с тебе». Но в същата нощ биде слово Господне към Натана. «Иди, кажи на моя раб Давида, тъй говори Господ, ти ще ми съградиш дом, за да живее в него, когато аз не съм живял в дом, откак изведох синовете Израилеви из Египет, и до днес, но преминавах в шатра и в скиния. Където и да ходих, всички синове Израилеви, казах ли поне дума на някой от колената, на които съм възлагал да пасе моя народ Израиля, защо ми не съградите Кедров дом? И сега кажи тъй на моя раб Давида, тъй говори Господ Савоот, аз те взех от овчето стадо, за да бъдеш вош на моя народ Израиля, и вредом бях с тебе, където и да отиваше, изтребих пред лицето ти всички твои врагове, и възвеличих името ти, както името на великите люди на земята. И аз ще отреда място за моя народ, за Израиля ще го утвърдя, и тъй спокойно ще живее на мястото си, и няма вече да се безпокои, и нечестиви люди няма вече да го притесняват, както попреди. От онова време, когато аз отредих съдии над моя народ Израиля, и аз ще те успокоя
от всичките ти врагове, и Господ ти възвестява, че Той ще ти въздигне дом. А кога се навършат твоите дни и ти починиш при отците си, аз ще въздигна след тебе твоето семе, което ще произлезе от твоите чресла и ще закрепе царството му. Той ще съгради дом на името ми и аз ще утвърдя престола на царството му довека. Аз ще му бъда баща и той ще ми бъде син. И ако се греши, ще го накажа стояга на мъже и судари на синове човешки. Ала милостта си няма да дигна от него, както я дигнах от Саула, когато аз отхвърлих пред лицето ти. И ще бъде непоколебим моя дом и твоето царство довека пред лицето ми и престола ти ще пребъде довека. Всички тия думи и цялото това видение Натан разказа на Давида. И отиде цар Давид, застана пред лицето на Господа и каза: Кой съм аз, Господи, мой Господи, и що е думът ми, та толкова ме възвеличи? И това дори се показа малко в твоите очи, Господи, мой Господи, но ти възвести още за дома на твоя раб далечна бъднина. Това е вече по-човешки, Господи, мой Господи. Какво още може да ти каже Давид? Ти познаваш твоя раб, Господи, мой Господи. Ти вършиш това заради думата си и по сърцето си, като откриваш на своя раб всичко това велико нещо. По всичко си велик ти, Господи, мой Господи, защото няма подобен на тебе и няма Бог освен тебе, по всичко, що сме слушали с ушите си. И кой е подобен на твоя народ Израиля, едничък на земята народ, за който е идвал Бог, да си го придобие за народ, да прослави името си и да извърши велико и страшно пред твоя народ, който си ти придоби от египтяни, като прогони народите и боговете им. И ти утвърди за себе си твоя народ Израиля, като свой собствен народ, довека, и ти, Господи, стана негов Бог. И сега, Господи Боже, утвърди до века думата, която си изрекал за твоя раб и за дома му, и изпълни каквото си изрекал, и да се възвеличи името ти до века, та да казват: Господ Савоот е Бог над Израиля, и думът на твоя раб Давида да бъде твърд пред твоето лице. Понеже ти, Господи Савоот, Боже Израилев, откри на твоя раб думайки, ще ти въздигна дом. Твоят раб приготви сърцето си да ти се моли с тая молитва. И тъй, Господи, мой Господи, ти си Бог, и твоите думи са неизменни, и ти възвести на твоя раб такова добро. И сега почини и благослови дума на твоя раб, да той да бъде вечно пред твоето лице, защото ти, Господи, мой Господи, си възвестил това, и с твоя благословия думът на твоя раб ще стане благословен, за да бъде пред тебе довека. Глава 8. След това Давид порази филистимци и ги покори, и отне Давид Метек Гаама от ръцете на филистимци, порази и моавци и ги измери с връв, като ги простря на земята, и отмери две върви за убиване, една връв за оставени живи. И станаха моавци на Давида роби, плащащи данък. Давид порази Адразара, сина на сувския цар Рехова, когато той отиваше да възстанови властта си при реката Ефрат. И взе Давид от него 1700 конници и 20 000 пешаци и преряза Давид жилите на всички колеснични коне, като си остави от тях за 100 колесници. Дойдоха сирийци от Дамаск да помогнат на сувския цар Адразара, но Давид порази 22 000 сирийци. И Давид постави стража в Сирия Дамаска и сирийците станаха на Давида роби, плащащи данък. И Господ пазеше Давида навред, където да отидеше той. След това Давид взе златните щитове, които носеха Адразаровите роби, и ги донесе в Ерусалим. Тях отпосле взе египетският цар Сусаким, когато нападна Ерусалим в дните на Соломоновия син Рувоама. А от Бет и Берот, Адразарови градове, цар Давид взе твърде много мед, от която Соломон направи медно море, стълбове, умивалници и всички съдове. И имътският цар Тоа чу, че Давид порази цялата Адразарова войска, и това прати сина си Йоарама при цар Давида да го поздрави и да му благодари, задето е воювал с Адразара и го е поразил, понеже Адразар воюваше с това, а в ръце Йорам имаше сребърни, златни и медни съдове. Цар Давид посвети и тях на Господа заедно с среброто и златото, което посвети от онова, що бе отнел от всички народи, които бе покорил, от сирийци, муавци, амоници, филистимци и амаликици, и от онова, що бе отнето от Адразара, сина на сувския цар Рехова. И Давид си спечели име, като се връщаше от поражението на 18 000 сирийци в Солна долина. И постави стражи в Идумея, постави стражи по цяла Идумея,
и всички идумейци станаха на Давида роби. И Господ пазеше Давида, където и дотидеше той. И царува Давид над всички израилтяни, и съдеше и раздаваше правда на целия си народ, а Йоав, син Саруев, беше началник над войската, и Йосафат, син Ахилудов, беше летописец. Садок, син Ахитувов, и Ахимелех, син Авиатаров, бяха свещеници. Серая беше писар. Иванея, син Йодаев, беше началник над хелетейци и фелетейци, а Давидовите синове бяха първи при двора. Глава 9. И каза Давид: не е ли останал още някой от Соловия дом? Аз бих му сторил милост заради Юнатана. В Соловия дом имаше един слуга на име Сива. Повикаха го при Давида и царят го попита: ти ли си Сива? Он й отговори: аз твоят раб. И царят каза: няма ли още някой от Соловия дом? Бих му сторил милост Божия. И Сива отговори на царя: има един Юнатанов син, който е хром. И царят го попита: де е той? Сива отговори на царя: ето той е в къщата на Махира, Амиелов син в Лодевар. И цар Давид прати да го взеха от къщата на Махира, Амиелов син от Лодевар. И Менфи Востей, син на Юнатана, Саулов син, дойде при Давида, падна ничком и се поклони на царя. И каза Давид: Менфи Востее. Той отговори: ето твой раб. И каза му Давид: не бой се, аз ще ти сторя милост заради баща ти Юнатана и ще се върна, за да ти дам всички ниви на дядо ти Саула и всякога ще едеш хляб на моята трапеза. Поклони се, Менфи Востей, и каза: какво е твоят раб да погледна милостиво на такова мъртво псе като мене? И царят повика Сива, Сауловия слуга, и му каза: всичко, що принадлежеше на Саула и на целия му дом, давам на сина на твоя господар. Обработвай прочее за него земята ти, твоите синове и твоите слуги, и донасяй плодовете ти, за да има синът на господаря ти хляб за прехрана. А Менфи Востей, синът на господаря ти, всякога ще еде на моята трапеза. Сива имаше 15 синове и 20 слуги. И каза Сива на царя: всичко, що заповядва моят господар цар на своя раб, рабът ти ще извърши. Менфи Востей ядеше на трапезата Давидова, като един от царските синове. Менфи Востей имаше малолетен син на име Миха. Всички, които живееха в къщата на Сива, бяха на Менфи Востея слуги. И Менфи Востей живееше в Ерусалим, понеже всякога ядеше на царската трапеза. Той беше хром с двете си нозе. Глава 10. След няколко време умря амонитският цар, и вместо него се възцари син му Анон. И Давид каза: ще покажа милост към Анона, Наасовия син, за добрината, която ми стори баща му. И прати Давид слугите си да утешат Анона заради баща му, и Давидовите слуги отидоха в амонитската земя. Но амонитските князе казаха на господаря си Анона: нима мислиш, че Давид от уважение към баща ти е пратил при тебе утешители? Не е ли пратил Давид слугите си при тебе, за да обгледат града и да изгледат в него всичко и сетне да го съсипят? И Анон хвана Давидовите слуги, и всеки му от тях обръсна половината брада и подряза дрехите им наполовина до кръста и ги пусна. Когато обадиха това на Давида, той прати да ги посрещнат, понеже бяха твърде много обезобразени. И царят заповяда да им кажат: останете в Ерихон, докле ви поръстат брадите, и тогава се върнете. Видяха амонитци, че станаха омразни на Давида, и пратиха амонитци да наемат сирийци от Бетрехов и сирийци от Сува, 20 000 пешаци, от амаликитския цар Мааха 1000 души и от Истов 12 000 души. Когато Давид чу за това, прати Йоава с цялата войска юнаци. Излязоха амонитци и се разположиха за битка при портите, а сирийците от Сува и Рехов, от Истов и Мааха се спряха отделно на полето. Като видя Йоав, че неприятелската войска беше се разположила срещу него и отпреди и отзаде, избра войници измежду всичкият отбор израелтяни и ги нареди против сирийци, а останалата част люди повери на брата си Авеса, за да ги нареди против амонитци. И каза Йоав: ако сирийци почнат да ме наделяват, ти ще ми помогнеш. Ако ли пък амонитци взема да наделяват тебе, аз ще ти дойда на помощ. Бъди мъжествен и достин твърдо за нашия народ и за градовете на нашия Бог, а Господ ще направи каквото му е угодно. И влезе Йоав и народът, що беше с него, в битка с сирийци, и те побягнаха от него. Амонитци пък, като видяха, че сирийците бягат, побегнаха от Авеса и влязоха в града. И Йоав се върна от амонитци и дойде в Ерусалим.
Сирийци, като видяха, че израелтяните ги поразиха, събраха се наедно и Адразар пратите повика сирийците, които бяха отвъд реката, Халамак, и те дойдоха до Елам, а Совак, Адразаровият военачалник, ги предвождаше. Когато обадиха за това на Давида, той свика всички израелтяни. Премина Йордан и стигна до Елам. Сирийци се наредиха против Давида и се удариха с него. Сирийци побегнаха от израелтяните. Давид изтреби 700 сирийски колесници и 40 000 конници, порази и военачалника Совака, който и умря там. Когато всички подвластни на Адразара царе видяха, че израелтяните ги поразиха, сключиха с израелтяните мир и им се покориха. И сирийци се бояха вече да помагат на амоници. Глава 11. След година, през времето, когато царете излизат на война, Давид прати Йоава и слугите си с него и всички израелтяни, и те поразиха амоници и обсъдиха Рава, а Давид остана в Йерусалим. Веднъж при вечер, като стана от леглото си, Давид се разхождаше по покрива на царския дом и от покрива се гледа жена, която се къпеше, а жената беше много хубава. Давид прати да узнаят коя е тая жена и казаха му: това е Вирсавия, Елиамова дъщеря, жена на хетееца Урия. Давид прати слуги да я вземат, и тя дойде при него, и той спа с нея, а когато тя се очисти от своята нечистота, върна се у дома си. Тая жена стана непразна и прати да обадят на Давида и да кажат: непразна съм. Тогава Давид прати да кажат на Йоава: прати при мене хетееца Урия. И Йоав прати Урия при Давида. Урия дойде при него и Давид го разпита за положението на Йоава, за положението на народа и за хода на войната. Давид каза на Урия: иди у дома и си умий нозете. Урия излезе из царския дом и след него отнесоха и царско ядене. Но Урия преспа при вратата на царския дом заедно с всички слуги на господаря си и не отиде в дома си. Обадиха на Давида и казаха: Урия не отиде в дома си. Давид каза на Урия: на, дошъл си от път, защо не си отишъл в дома си? Урия отговори на Давида: ковчегът Божий, Израил и Юда са под шатри, и господарят ми Йоав и слугите на господаря ми прекарват на полето, а аз да вляза в къщата си да ям, да пия и да лежа с жена си, кълна се в твоя живот и в живота на моята душа, това няма да сторя. И Давид рече на Урия: остани тука и днес, а утре ще те отпусна. И Урия остана негоден в Йерусалим до сутринта. И Давид го покани, и Урия яде пред него и пи, и Давид го опи. Но вечерта Урия отиде да спи на леглото си със слугите на своя господар, а в дома си не отиде. Сутринта Давид написа писмо до Йоава и го прати по Урия. В писмото написа тъй: поставете Урия там, дето ще има най-силна битка, и отстъпете от него, за да бъде ударен и да умре. Затова, когато Йоав обсаждаше града, постави Урия на такова място, за което знаеше, че там има храбри мъже. Излязоха от града мъже, удариха се с Йоава и неколцин от народа. От Давидовите слуги паднаха, убит биде също и хитеецът Урия. Тогава Йоав прати да обадят на Давида за целия ход на битката и заповяда на пратеника, думайки: кога разкажеш на царя за целия ход на битката и видиш, че царят се гневи и ти каже: защо сте отишли да се биете толкова близо до града? Не знаете ли, че върху вас ще хвърлят от стената? Кой уби Авимелеха, Яроваловия син? Не хвали ли жена му, върху му, от стената? Къс от воденичен камък и го порази, и той умря в Тевец. А вие защо се приближихте до стената? Тогава ти кажи: и твоят раб, хетеецът Урия, също биде поразен и умря. Отиде пратеникът от Йоава при царя в Йерусалим, и като стигна разказа на Давида за всичко, за което го бе пратил Йоав, за целия ход на битката, Давид се разгниви на Йоава и каза на пратеника: защо сте отишли да се биете толкова близо до града? Не знаехте ли, че върху вас ще хвалят от стената? Кой уби Авимелеха, Яроваловия син? Не хвали ли жената, върху му от стената воденичен камък и той умря в Тевец? Защо се приближихте до стената? Тогава пратеникът каза на Давида: тие люди ни наделяваха и излязоха срещу нас на полето и ние ги гонихме до входа на портите. Тогава стрелците стреляха от стената върху рабите ти и умряха някои от царските раби. Умря и твоят раб, хетеецът Урия. Тогава Давид рече на пратеника: кажи на Йоава тъй, да те не смущава тая работа, защото ножът изтреба някога едного, някога други го, усили боя против града и го съсипи. Тъй го насърчи.
Уриевата жена чу, че мъж и Урия умрял и плака за мъжа си. Когато измина времето на жалейката, Давид прати и я взе от дома си, и тя му стана жена и му роди син. И делото, което извърши Давид, беше зло пред очите на Господа. Глава 12. Господ прати Натана, пророка, при Давида, и той отиде при него и му рече: в един град имаше двама човеци, единият богат, а другият сиромах. Богатият имаше твърде много дребен и едър добитък, а сиромахът нямаше нищо, освен една овчица, която беше купил малка и отхранил, и тя беше пораснала при него заедно с децата му, тя ядеше от хляба му, пиеше от чашата му, спеше на гърдите му и му беше като дъщеря. При богатия човек дойде един странник и не му се досвидя да вземе от овците или от воловете си, за да сготви обед на странника, който бе дошъл при него, а взе овчицата на сиромаха и изготви нея на човека, който бе дошъл при него. Давид се много разгневи против този човек и каза на Натана: жив ми Господ, смърт заслужава оне човек, който е извършил това, и за овчицата той трябва да плати четворно, задето е извършил това и задето е нямал милост. Тогава Натан каза на Давида: ти си оне човек, който извърши това. Та и говори Господ Бог Израилев: аз те помазах за цар на Израиля, избавих ти от ръцете Саулови, дадох ти дома на твоя господар и жената на господаря ти в твоето лоно, дадох ти дома Израилев и Юдин, и ако това ти е малко, бих ти предал още повече, а ти защо пренебрегна словото на Господа, като извърши зло пред очите му? Урия хетееца порази с меч, жена му взе за своя жена, а него уби с амонитски меч. Затова мечът няма да отстъпи от твоя дом до века, понеже ти ме пренебрегна и взе жената на хетееца Урия, за да бъде твоя жена. Тъй говори Господ: ето, аз ще подигна против тебе зло от твоя дом, ще взема твоите жени пред очите ти и ще ги дам на ближния ти, и той ще спи с твоите жени под това слънце. Ти извърши това тайно, аз пък ще го извърша пред цял Израил и по бял ден. Тогава Давид каза на Натана: съгреших пред Господа. И Натан каза на Давида: и Господ сне от тебе греха ти, ти няма да умреш, но понеже с това ти даде повод на враговете Господни да го хулят, то родилият ти се син ще умре. Натан отиде в дома си и Господ порази детето, което бе родила на Давида Уриевата жена, и то се разболя. И Давид се моли Богу за детето, пости Давид, и усамотен прекара нощта, легнал на земята. И влязоха при него старейшините на дома му да го вдигнат от земята, но той не ръчи и не яде хляб с тях. На седмия ден детето умря, и слугите Давидови се бояха да му обадят, че детето е умряло, защото думаха те: когато детето беше още живо и ние го придумвахме, и той не слушаше гласа ни, как ще му кажем детето умря? Той ще стори нещо лошо. Видя Давид, че слугите му си шепнат и разбра, че детето е умряло, па попита слугите си: умря ли детето? Отговориха: умря. Тогава Давид стана от земята, уми се, помаза се, преоблече се и отиде в дома Господен и се моли. Като се върна вкъщи, поиска да му дадат хляб и яде. И попитаха го слугите му: какво значи това, че тъй постъпваш, докле детето беше още живо, ти пости и плака и не спа, а след като умря детето, ти стане и яде хляб и пи? Давид отговори: докле детето беше живо, аз постих и плаках, понеже мислех, кой знае, не ще ли се смири над мене Господ и не ще ли остане детето живо? А сега то умря, защо да постя? Нема мога да го върна. Аз ще отида при него, но то няма да се върне при мене. И Давид утеши жена си Вирсавия, влезе при нея и спа с нея, и тя зачена и роди син, комуто даде име Соломон, и Господ го възлюби. И прати пророка Натана, и той го нарече Йедидия, сиреч от Бога обикнат, според словото Господне. Йоав воюва против Раава амонитски, и току рече: превзе той царски град. Йоав прати да кажат на Давида: аз нападнах на Рава и завладях водата на града. Събери сега останалия народ и потегли към града и го превземи, защото ако го превзема аз, ще му се даде моето име. Давид събра целия народ, потегли към град Рава, воюва против него и го превзе. Давид взе венеца на царя от главата му, а в него имаше талант злато и скъпоценен камък, и го възложи Давид на своята глава и изнесе из града много голяма плячка. А народа, който бе в него, изведе и го прекара през триони, през железни ликани, през железни брадви и го хвърли в пещите за печени тухли. Тъй постъпи той с всички амонитски градове. След това Давид се върна с целия народ в Йерусалим. Глава 13. После се случи това. Давидовият син Авесалом имаше сестра хубавица на име Тамар, и Амнон, Давидовият син, я залюби. И Амнон толкова се мъчеше, че се разболя по сестра си Тамар, защото тя беше мома, и Амнон виждаше, че ще му бъде мъчно да изтори нещо.
но Амнон имаше приятел на име Йонадав, син на Самая, Давидов брат, и Йонадав беше човек много хитър. И той му каза, «Защо тъй ли не еш от ден на ден, царски сине, няма ли да ми откриеш?» Амнон отговори, «Аз любя Тамар, сестрата на брата ми Авесалома». Йонадав му каза, «Легни в леглото си и се престори на болен, и кога дойде баща ти да те види, кажи му, нека дойде сестра ми Тамар и ми даде да ям, като сготви пред очите ми ястието, тъй че да видя и да ям от ръцете й». Амнон легне и се престори на болен, и царя дойде да го види, и Амнон каза на царя, «Да дойде сестра ми Тамар и да опържи пред очите ми една-две питки и да хапна от ръцете й». Давид прати вкъщи да кажат на Тамар, «Иди в къщата на брата си Амнона и му сготви ястие». Тя отиде в къщата на брата си Амнона, а той лежеше. Тя взе брашно, замеси, приготви пред очите му и изпържи питки. Взе тигане и ги изсипа пред него, но той не речи да яде. И каза Амнон, нека излязат всички, които са при мене. И излязоха всички люди, които бяха при него. И Амнон каза на Тамар, занеси ястието във вътрешната стая и аз ще хапна от твоите ръце. Тамар взе питките, що бе приготвила, и ги занесе на брата си Амнона във вътрешната стая. И когато тя му сложи да яде, той я хвана и каза, «Дойди, легни с мене, сестро», но тя каза, «Не, братко, не дей ме безчести, защото тъй се не постъпва у Израиля, не извършвай това безумие, и аз къде ще седя на с безчестието си, и ти ще бъдеш безумник у Израиля, поговори с царя, той не ще откаже да ме даде на тебе». Но той не речи да чуе думите й, надвия и я изнасили и лежа с нея. Сетне Амнон я намрази твърде много, тъй, че омразата му към него беше по-силна от любовта, която имаше той към нея, и Амнон й каза, «Стани, върви си». А Тамар му каза, «Не, братко, да ми изпъдеше по-голямо от първото зло, що ми стори», но той не искаше да я слуша. И повика момъка си, който му слугуваше, и каза, «Изпъди тая навън и заключи вратата подири». Тя носеше шарена дреха, понеже такива горни дрехи носеха царските дъщери девици. Слугата изведе навън и заключи вратата подири. Тамар посипа с пепел главата си, раздра шарената си дреха, с която бе облечена, хвана с ръце главата си и тъй вървеше и викаше. А брат ѝ Авесалом каза, «Нали Амнон, брат ти беше с тебе, но сега мълчи, сестро, той ти е брат, не късай сърцето си за тая работа». И Тамар живееше самотно в дома на брата си Авесалома. Цар Давид чу за всичко това и силно се разгневи. Ала не наскърби духа на сина си Амнона, понеже го обичаше, защото му беше първороден. Авесалом пък не говори на Амнона, ни лошо, ни добро. Той намрази Амнона, задето обечести сестра му Тамар. След 2 години имаше стрижба на овци у Авесалома във Ваал Хацор, който е у Ефрема, и Авесалом покани всички царски синове. И дойде Авесалом при царя и каза, «Ето от твоя раб има днес стрижба на овци, нека дойде царят и слугите му с твоя раб». Но царят каза на Авесалома, «Не, синко, няма да дойдем всички, за да не те отекчим». И Авесалом го моли много, но той не речи да иде и го благослови. И Авесалом му каза, «Да дойде с нас поне брат ми Амнон». И царят му каза, «Защо да дойде с тебе?» Но Авесалом го придума и той пусна с него Амнона и всички царски синове. И Авесалом даде угощение, каквото угощение цар дава. Авесалом заповяда на момците си, като им каза, «Гледайте, кога се развесели сърцето на Амнона от виното и аз ви кажа, поразете Амнона, тогава го убийте, не се бойте, това аз ви заповядвам, бъдете смели и храбри». Авесаломовите момци сториха с Амнона, както заповяда Авесалом. Тогава станаха всички царски синове, въседна всеки мулито си и избягаха. Когато те бяха още на път, дойде слух до Давида, че Авесалом избил всички царски синове и че от тях не останал ни един. Тогава царят стана, раздра дрехите си и се хвърли на земята и всичките му слуги, които стояха при него, раздраха дрехите си. Но Йонадав, син на Самая, Давидов брат, каза, «Да не мисли господарят ми царят, че всички момци царски синове са избити, само Амнон е убит, защото Авесалом имаше този умисъл от деня, когато Амнон обезчести сестра му. Затова нека моят господар царят се не безпокои от мисълта, че уж всички царски синове са умряли, умряла само Амнон». И Авесалом избяга. Момъкът, който стоеше на стража, дигна очи и видя, «Ето, много народ върви из пътя по надолнището, и дойде стражарят, то обади на царя, думайки, видях люден из Оронския път по надолнището». Тогава Йонадав каза на царя, «Това са царските синове, които идат, както говори рабът ти, тъй е». И щом той изговори това, ето пристигнаха царските синове и викнаха да плачат, и сам царят, и всичките му слуги плакаха твърде много. Авесалом пък избяга и отиде при Талмая, син на гесурския цар Емиуда, в Хамаахатската земя.
и цар Давид плачеше за сина си през всички дни. Авесалом побегна, дойде в Гесур и там престоя 3 години. И цар Давид престана да гони Авесалома, защото се утеши за смъртта на Амнона. Глава 14. Саруевият син Йоав забеляза, че сърцето на царя се обърна към Авесалома. Йоав прати в Текоя и доведе оттам една умна жена и каза й: «Пристори си, че плачеш, обличи желейна дреха, не се мъжди с дървено масло и се представи за жена, която е оплаквала много дни мъртвец. Пъйди при цари и му кажи тъй, тъй», и Йоав вложи в устата й какво да каже. И жената текоянка влезе при царя, падна ничком на земи, поклони си и каза: «Помогни, царю, помогни». Царят попита: «Какво ти е?» И тя отговори: «Вдовица съм от Коле, мъж ми умря. Рабинете ти имаше 2 синове, те се скараха на полето, нямаше кой да ги разтърве, и единият удари другия и губи. И ето целият род въстана против рабинята ти и каза: «Предай тогова, който уби брата си, ние ще го убием заради душата на брата му, която той погуби, и ще изтребим дори и наследника. И тъй те ще угасят искрата, що ми още остава, за да не оставят на мъжа ми име и потомство по земното лице». И царят каза на жената: «Иди си спокойно вкъщи, аз ще дам заповед за тебе». Но жената текоянка каза на царя: «Върху мене, царю мой господарю, да бъде вината, и върху бащини ми дом, и царят и престолът му са невинни». И царят каза: «Доведи ми оногова, който бъде против тебе, и той вече няма да те докосне». Тя каза: «Закълни се, царю, в Господа твоя Бог, че не ще се умножат от мъстителите за кръв и не ще погубят сина ми». И царят каза: «Жив ми Господ, ни косъм от твоя син няма да падне на земята». И жената каза: «Позволи на рабинята си да каже още една дума на своя цар господар». Той рече: «Говори». И жената каза: «Защо мислиш тъй против Божия народ? Царят, като каза тая дума, сам се обвини, задето не връща своя изгнанник. Ние ще умрем и ще станем като разляна на земята вода, която не може да се събере, но Бог не желая да погуби душата си и се грижи да ни отхвърли от себе си и отхвърления. И сега аз дойдох да кажа на царя, моя господар, тия думи, защото народът ме плаши». И твоята рабиня си каза: «Ще поговоря с царя, дали не ще постъпи той според думата на рабинята си? Царят без друго ще изслуша и ще избави рабинята си от ръката на уния, които иска да ме премахнат, заедно с сина ми от Божието наследие». И твоята рабиня си каза: «Думата на моя господар цар нека ми бъде утеха, защото моят господар цар е като ангел Божий и може да изслуша доброто и лошото, и Господ Бог твой ще бъде с тебе». Царят отговори и каза на жената: «Не кри от мене това, за което ще те попитам». И жената каза: «Говори, господарю мой царю». И царят каза: «Във всичко това не е ли с тебе ръката на Йоава?» Жената отговори и каза: «Да ти е жива душата, господарю мой царю. От това, що каза моят господар цар, не може да има отклонение ни надясно, ни наляво. Наистина, твоят раб Йоав ми заповяда и той вложи в устата на рабинята ти всички тия думи. Твоят раб Йоав ме научи да дам чрез притча такъв изглед на тая работа, но моят господар царят е мъдър, както е мъдър ангел Божий, да знае всичко, що е на земята». И царят каза на Йоава: «Ето, аз направих според думата ти, иди проче, върни момъка Авесалома». Тогава Йоав падна ничком на земи и се поклони и благослови царя, думайки: «Сега рабът ти знае, че е намерил благоволение пред твоите очи, господаре мой царю, понеже царят постъпи според думата на своя раб». И стана Йоав да отиде в Гесур и доведе Авесалома в Йерусалим. И царят каза: «Нека се върне в къщата си, но лицето ми да не вижда». И Авесалом отиде в къщата си, ала царското лице не видя. Между всички израилтяни нямаше такъв хубавец като Авесалома и толкова похваляван като него. От ходилото на нозете до върха на главата му у него нямаше недостатък. Когато острижеше косата си, а той стрижеше всяка година, понеже му тежеше, то космите от главата му тежаха 200 сикли според царската теглилка. И на Авесалома се родиха 3 синове и 1 дъщеря на име Тамар. Тя беше жена хубавица и стана жена на Ровоама, Соломонов син, и му роди Авия. И стоя Авесалом в Ерусалим 2 години, но царевото лице не видя. И Авесалом прати за Йоава, за да го проводи при царя, но той не речи да дойде при него. Проводи и втори път, но той не речи да дойде. И Авесалом каза на слугите си: «Виждате ли нивата на Йоава до моята? Той има там ечемик, идете и я изгорете с огън». И Авесаломовите слуги изгориха с огън оная нива. И дойдоха слугите на Йоава при него, раздраха дрехите си и казаха: «Авесаломовите слуги изгориха нивата ти с огън». И стана Йоав и отиде при Авесалома в къщи и му каза: «Защо твоите слуги са изгорили нивата ми с огън?»
И Авесалом отговори на Йоава: Ето, аз пращах за тебе и казах: Дойди тука и аз ще ти проводя при царя да кажеш, защо съм дошъл от Гесур. По-добре щеше да бъде достанех там. Аз искам да видя лицето на царя. Ако пък съм виновен, убий ме. Йоав отиде при царя и му разказа това. Царят повика Авесалома, той дойде при царя, поклони му се и падна ничком наземи пред царя. И царят целуна Авесалома. Глава 15. След това Авесалом си набави колесници и коне и 50 бързоходци. Авесалом ставаше сутрин рано, спираше се край пътя при портите и, кога някой имаше тъжба и отиваше при царя на съд, той го повикваше и питаше, от кой си град? И когато он не отговореше, от еди кое си Израилево коляно е твоят раб, тогава Авесалом му казваше, ето, твоето дело е добро и справедливо, ала при царя няма кой да ти изслуша. И Авесалом още казваше, о, да бяха мене поставили съдия в тая земя, при мене би дохождал всеки, който има разправия и тъжба, и аз би го съдил по правда. И когато се някой доближеше да му се поклони, той протегнеше ръка и го прегръщаше и целуваше. Тъй постъпваше Авесалом с всеки израилтянин, който дохождаше при царя да се съди, и се вмъкваше Авесалом в сърцата на израилтяните. След като изминаха 40 години от царуването на Давида, Авесалом каза на царя, да ида и да изпълня моя оброк, който бях дал Господу в Хеврон, защото аз, твоят раб, когато живеех в Гесур, Сирия, дадох оброк, ако Господ ме върне в Ерусалим, ще принеса жертва Господу. И царят му каза, иди с миром, и той стана и отиде в Хеврон, и Авесалом разпрати съгледници между всички Израилеви колена, като каза, кога чуете звук от тръба, казвайте, Авесалом се възцари в Хеврон. От Йерусалим отидоха с Авесалома 200 души, които беше поканил, и те отидоха простодушно, без да знаят каква е работата. Във време на жертвоприношението, Авесалом прати та повика гилоница Ахитофела, Давидов съветник от неговия град Гило. Изкори се силно със заклятие, и народът се стичаше и умножаваше около Авесалома. И дойде вестител при Давида и каза, сърцето на израилтяните се обърна към Авесалома. И каза Давид на всичките си слуги, които бяха при него в Йерусалим, ставайте да бягаме, защото за нас няма избава от Авесалома. Бързайте да излезем, да не ни завари и залови, да не ни навлече зло и да не изтреби с меч града. И царските слуги казаха на царя, във всичко, що е угодно на господаря ни царю, ние сме твои раби. И излезе царят и след него всичкият му дом пешком. Царят остави 10 жени свои наложници да пазят къщата. И излезе царят и всичкият народ пешком и се спряха при Бет-Мерхат. И всичките му слуги вървяха от двете му страни. И всички хелетейци, всички филетейци и всички гетци, до 600 души, които бяха дошли заедно с него от Гет, вървяха пред царя. И царят каза на гетеца Етея, защо си тръгнал и ти с нас? Върни се и остани с оне цар, понеже си чужденец и си избягал от своята страна. Ти вчера си дошъл, а днес ще те карам да вървиш с нас ли? Аз отивам където се случи. Върни се и върни със себе си и братята си, да ти стори Господ милост и правда. И Етей отговори на царя и каза, жив Господ, и да живее моят господар царят, дето и да бъде моят господар царят, жив или мъртъв, там ще бъде и твоят раб. Тогава Давид каза на Етея, дойди проче и върви с мене. И тръгна гетецът Етей и всичките му люди, всичките деца, които бяха с него. И цялата земя плака с висок глас, и всичкият народ преминаваше, и царят премина поток Кедрон, и тръгна целият народ и царят по пътя към пустинята. Ето и свещеник Садок, и заедно с него всички левити, носеха ковчега на Божия завет от Ветара и сложиха Божия ковчег. Авиатар пък стоеше на височината, докле целият народ излезе от града. И царят каза на Садока, върни Божия ковчег в града и нека стои на мястото си. Ако намеря милост пред очите на Господа, той ще ме върне и ще ме даде да видя него и неговото жилище. Ако пък той каже тъй, нямам към тебе благоволение, то ето ме, нека върши с мене каквото му бъде благоугодно. И каза още царят на свещеник Садока, виждаш ли, върни се в града с миром заедно с сина си Ахимааса и с Авиатаровия син Йонатана, двамата ваши синове, виждате ли, аз ще се побавя по равнината в пустинята, докле ми пристигне известие от вас. Садок и Авиатар върнаха Божия ковчег в Йерусалим и останаха там.
А Давид тръгна към Елеонската планина, вървеше и плачеше, главата му бе покрита, и той вървеше бос, и всички люди, които бяха с него, покриха всеки главата си, вървяха и плачеха. Обадиха на Давида и казаха, и Ахитофела между съзаклятниците, заедно с Авесалома, и каза Давид, Господи Боже мой, осуети съвета на Ахитофела. Когато Давид възлезе на връх планината, дето се покланеше Богу, ето насреща му иде Хуси, архитенец, Давидов приятел, дрехата му бе раздрана и на главата му прах. И Давид му каза, ако дойдеш с мене, ще ми бъдеш тегота, но ако се върнеш в града и кажеш на Авесалома царю, братята ти минаха и царят баща ти мина и сега аз съм твой слуга, остави ме жив, до сега бях слуга на баща ти, а сега съм твой слуга, ти ще осуетиш за мене съвета на Ахитофела. Ето там с тебе ще бъдат свещениците Садок и Авиатар, и всяка дума, която чуеш от дума на царя, обажда на свещениците Садока и Авиатара. Заедно с тях там са и двамата им синове Ахимаас, син Садоков, и Йонатан, син Авиатаров, по тях ми пращайте всяка вест, която чуете. И Хуси, Давидов приятел, отиде в града, а в това време Авесалом влизаше в Ерусалим. Глава 16. Когато Давид послезе от върха на планината, ето насреща му Сива, слуга на Менфивостея, с два натоварени осела с 200 хляба, 100 вързопчета сухо грозде, 100 низи смокини и със смях вино. Царят попита Сива, защо ти е това? Сива отговори, ослите са за царския дом, за яздене, хлябът и плодовете са за храна на момците, а виното за изнемощелите в пустинята. Царят попита, де е синът на господаря ти? Сива отговори на царя, ето той остана в Ерусалим и казва, так му сега думат Израилев ще ми върне бащиното ми царство. И каза на Сива, ето твое всичко, що има Менфивостей. И Сива отговори, като се поклони, дано намеря милост пред очите на моя господар цар. Когато цар Давид стигна до Бахурим, ето там излезе един човек от рода на Соловия дом на име Семей, син на Гера. Той вървеше и злословеше и хвърляше камъни върху Давида и всички върху цар Давидови слуги, а всички люди и всички храбри бяха отясно и отляво на царе. Като го злословеше, Семей думаше тъй, махвай се, убийцо и беззаконнико. Господ обърна против тебе всичката кръв на дума на Саула, вместо когото ти се възцари, и Господ предаде царството в ръцете на сина ти Авесалома, и ето ти си в неволя, понеже си кръвопиец. Тогава Авеса Саруев син каза на царя, защо това мръсно псе злослови господаря ми царя, ще иди ще му сваля главата. Царят каза, какво ни е, мене и вам, Саруеви синове, оставете го, нека злослови, защото Господ му е заповядал да злослови Давида, а кой може да каже, защо правиш тъй? И Давид каза на Авеса и на всичките си слуги, когато син ми, който е излязал из моите чресла, търси душата ми, толкова с повече един син на Вениаминец, оставете го нека злослови, защото Господ му е заповядал. Може би Господ ще погледне милостиво на унижението ми и ще ми въздаде Господ добро за днешното му злословие. И вървяха Давид и людите му по пътя си, а Семей вървеше по край планината от към неговата страна, вървеше, злословеше и хвърляше камъни и пръст върху него. И стигна царят и всичкият му народ, който беше с него изморен, и там си почиваше. Авесалом пък и целият израилски народ дойдоха в Ерусалим, а с него Ахитофел. Когато архитеницът Хуси, Давидов приятел, дойде при Авесалома, каза му да живее царят, и Авесалом каза на Хусия, такова е то твоето усърдие към твоя приятел, защо не отиде с приятеля си? Хуси отговори на Авесалома, не, аз ще отида подир Тогова, когато избра Господ, и тоя народ и цял Израил, с него съм и аз, и с него ще остана. И при това, кому ще служа, нали на сина му, както служих на баща ти, тъй ще служи и на тебе. И Авесалом каза на Ахитофела, дайте съвет какво да правим. Ахитофел отговори на Авесалома, влез при наложниците на баща си, които той остави да пазя дома му, и ще чуят всички израилтяни, че си станал омразен за баща си, и ще укрепнат ръцете на всички, които са с тебе. И поставиха на Авесалома шатър на покрива, и Авесалом влезе при наложниците на баща си пред очите на цял Израил, а съветите на Ахитофела, които той даваше, в онова време се смятаха, като кога някой би се допитал до Бога, такъв беше всеки Ахитофелов съвет, както за Давида, тъй и за Авесалома. Глава 17. И каза Ахитофел на Авесалома, ще избера 12 000 души и ще стана да отида да гоня тая нож Давида, ще го нападна, когато бъде изморен и с отпуснати ръце, и ще му вселя страх,
и всички люди, които с него ще се разбягат, и аз ще убия само царя, и всички люди ще обърна към тебе, и кога изчезне един, чиято душа търсиш ти, тогава целият народ ще миряса. Допаднаха се тия думи на Авесалом и на всички Израилеви старейшини, и Авесалом каза: повикайте архитеница Хусия да чуем какво ще каже той. Дойде Хусия при Авесалома, и Авесалом му каза, думайки: ето какво казва Ахитофел, да постъпи ли според думите му, ако ли не говори ти. И Хусия каза на Авесалома: тоя път не е добър съветът, който дал Ахитофел. И Хусия продължи: ти познаваш баща си и людите му, те са храбри и много раздразнени, като мечка в поле, чието малки са грабнати, и като свиреп глиган в поле, и баща ти е човек воинствен, той няма да се спре да нощува с народа. Ето сега той се крие в някоя пещера или другаде, и ако някой падне при първото нападение върху тях и чуят и кажат: разбити са людите, които тръгнаха след Авесалома, тогава и най-храбрият, чето сърце е като лъвско сърце, ще падне духом, защото на цял Израил е известно колко е храбър баща ти и колко са юнаци уния, които са с него. Затова аз съветвам: нека се събере при тебе цял Израил, от Дан до Вирсавия, в множество като пясък край море, и ти сам ще тръгнеш посред него, и тогава ще идем против него, дето и да се намерва, и ще го нападнем, както роса пада на земята, и не ще му остане ни един човек от всички уния, които са с него. Ако пък влезе в някой град, то цял Израил ще донесе при този град въжа, и ние ще го завлечем в реката, тъй че камъче не ще остане. И каза Авесалом и цял Израил: съветът на архитеница Хусия е по-добър от Ахитофеливия съвет. Тъй Господ отсъди да се усуети добрият Ахитофелов съвет, за да навлече Господ лучистина върху Авесалома. И Хусия каза на свещениците Садока и Авиатара: тъй Ахитофел съветва Авесалома и старейшините Израилеви, аз пък посъветвах тъй. И сега пратете по-скоро и кажете на Давида тъй: не дей остава тая нощ на равнината в пустинята, а по-скоро мини отвъд, за да не загине царят и всички люди, които са с него. Йонатан и Ахимаас стояха при извора Рогел, и отиде една слугинята им разказа, а те отидоха и обадиха на цар Давида, защото те не можеха да се весят в града. Видях един момък и обаде на Авесалома, но те и двамата скоро заминаха и отидоха в Бахурим, в къщата на един човек, в чийто двор имаше кладенец, и те се спуснаха в него. А жената взе да простря върху устието на кладеница покривка и насипа отгоре и грухано жито, тъй че нищо не се забелязваше. Дойдоха Авесаломовите слуги в къщи при жената и попитаха: де са Ахимаас и Йонатан? А жената им отговори: преминаха реката през брода. Те търсиха и не намериха и се върнаха в Ерусалим. Когато си заминаха, уния излязоха от кладеница, отидоха и обадиха на цар Давида, като му казаха: ставайте и по-скоро преминете през водата, защото Ахитофел даде такъв и такъв съвет за вас. Тогава Давид стана и всички люди, които бяха с него, и преминах Йордан. На разсъмване не остана нито един, който да не беше преминал Йордан. Ахитофел, като видя, че съветът му не бе изпълнен, оседла, осела, приготви се, отиде в дома си, в своя град, направи завещание за дома си и се обеси и умря, и го погребаха в бащиния му гроб. Давид стигна в Маханаим, а Авесалом премина Йордан, той и цял Израил с него. Вместо Йоава, Авесалом постави над войската Амесая. Амесай беше син на един човек на име Ефер от Израил, който влезе при Авигея на Асова дъщеря, Саруева сестра, Йоавова майка, а Израил се разположи на стан с Авесалома в Галатската земя. Когато Давид стигна в Маханаим, Наасовият син Сови от Рава Амоницка и Махир Амилов син от Лодавар и Галадеецът Верзелей от Роглим донесоха 10 приготвени постелки, 10 блюда и пръстени съдове, пшеница и ячемик, брашно и грухано просо, бопилещи и пържени зърна, мед и масло, овци и краве сирени донесоха за храна на Давида и на людите, които бяха с него, защото те казваха: народът е гладен и уморен и е жадувал в пустинята. Глава 18. И Давид прегледа людите, които бяха с него, и постави на тях хилядоначалници и стотници. Давид изпрати людите, една третина под войводството на Йоава, една третина под войводството на Авеса, син Саруев, брат Йоавов, една третина под войводството на Гетеца Етея. И царят каза на людите: и аз ще дойда с вас. Но людите му отговориха: не дохождай, защото ако ние и побегнем, това няма да се забележи, ако и половината от нас умре, тъй също няма да се забележи. Ти обаче сам струваш колкото 10 000 от нас, и затова по-добре е за нас да ни помагаш от града. Царят им каза:
каквото намерите за добро, това и ще сторя. И царят се спря при портите, и всичкият народ излизаше по стотини и по хиляди. И царят заповяда на Йоава, Авеса и Етея, думайки: запазете ми момъка Авесалома. И всички чуваха как заповядваше царят на всички началници за Авесалома. Излязоха людите в полето срещу израилтяните и стана битка в Ефремова гора. И народът Израилев биде поразен от Давидовите слуги. Той ден там стана голямо поражение. Избите бяха 20 000 души. Битката се простря по цялата оная страна. И гората погуби повече народ, отколкото изтреби мечът в оня ден. Авесалом се срещна с Давидовите слуги, той яздеше на муле. Когато мулето се вмъкна с него под клоните на един голям дъб, косата на Авесалома се заплете в клоните на дъба и той увисна между небето и земята, а мулето, което беше под него, избяга. Някой си видя това и обаде на Йоава, думайки: ето, аз видях Авесалома да виси на дъба. Йоав каза на човека, който му обади това: ето, видял си, защо го не събори там на земята, щях да ти дам 10 цикли сребро и един пояс. И он отговори на Йоава: да сложите в ръцете ми 1000 сикли сребро, и тогава не бих дигнал ръка върху царския син, защото ние чухме как царят заповяда на тебе, на Авес и на тея, думайки: запазете ми момъка Авесалома. И ако бях постъпил инак с опасност за живота си, това не би останало скрито от царя, па и ти би застанал против мене. Йоав каза: няма защо да се мая с тебе, и взе в ръце 3 стрели и ги заби в сърцето на Авесалома, който беше още жив на дъба. Тогава заобиколиха Авесалома 10 момци, Йоавови оръженосци, удариха го и го умъртвиха. И затръби Йоав с тръба, и людите, които гониха Израиля, се върнаха, понеже Йоав щадеше народа. И взеха Авесалома, хвърлиха го в гората в дълбока яма и натрупаха отгоре му голяма грамада камъни, и всички израилтяни се разбягаха всеки в шатрата си. Още при живе Авесалом си бе въздигнал паметник в царската долина, защото казваше: аз нямам син, за да се запази спомен за името ми, и нарече паметника по името си, и до днес той се нарича Авесаломов паметник. Ахимаас, син Садоков, каза на Йоава: ще се затека да обада на царя, че Господ чрез своя съд го избави от ръцете на враговете му. Но Йоав му каза: няма да бъдеш добър вестител днес, друг ден ще обадиш, а не днес, защото царевият син умря. Йоав каза на Хусия: иди обади на царя, каквото си видял. И Хусий се поклони на Йоава и се затече. Но Ахимаас, Садоков син, настояваше и казваше на Йоава: каквото и да бъде, и аз ще се затека подир Хусия. А Йоав му отговори: що ти трябва да тичаш, синко, добра вест няма да занесеш. Ахимаас каза: нека тъй да бъде, но аз ще се затека. И Йоав му каза: тичай. И Ахимаас се затече по прекия път и изпревари Хусия. В това време Давид седеше между двете порти и стражарът възлезе на вратната страха от към стената, дигна очи и видя: ето, един човек тича. И стражарът извика и обадя на царя, и царят каза: ако е самичък, вест носи в устата си, а он е все повече и повече се приближаваше. Стражарят видя и друг човек да тича, и стражарят извика на вратаря: ето, още един човек тича, царят каза, и това е вестител. Стражарят каза: виждам вървежа на първия, който прилича на вървежа на Ахимааса, Садоковия син. А царят каза: той е добър човек и иде с добра вест. Ахимаас извика и каза на царя: мир, и поклони се на царя с лице до земи и каза: благословен Господ Бог твой, който предаде людите, що бяха дигнали ръка против моя господар царя. И царят попита: здрав ли е момъкът Авесалом? Ахимаас отговори: видя голямо вълнение, когато царският служител Йоав изпрашаше твой раб, ала не зная какво ставаше там. Царят каза: отмести се и застани тука. И той се отмести и застана. Ето, пристигни и Хусий след него, и Хусий каза на царя: добра вест за господаря ми царя, Господ изтори днес правда, като ти избави от ръката на всички, които бяха възстанали против тебе. И царят попита Хусия: здрав ли е момъкът Авесалом? Хусий отговори: дано с враговете на моя господар царя и с всички зломисленици против тебе се случи същото, което сполетя момъка. Смути се царят и отиде в стаята над портите и плака, и когато отиваше, думаше тъй: сине Авесаломе, сине, сине Авесаломе, о, да бях умрял аз вместо тебе, Авесаломе, сине мой сине. Глава 19. И обадиха на Йоава: ето, царят плаче и тъжи за Авесалома. И победата на оне ден се обърна в плач за целия народ, защото него ден народът чу и казваше, че царят скърби за сина си.
Тогава народът влизаше в града с кришум, както се спотайват от срам люде, побегнали от битка. А царят закри лице и викаше високо: «Сине, Авесаломе, Авесаломе, сине мой, сине!» И Йоав дойде при царя в къщи и рече: «Ти днес посрами всичките си слуги, които избавиха днес живота ти, живота на твоите синове и дъщери, живота на твоите жени и живота на твоите наложници. Ти обичаш уния, които те мразят, а мразиш уния, които те обичат, понеже днес показа, че за тебе са нищо и вождови слуги. Днес разбрах, че тебе щеше да бъде по-приятно, ако Авесалом останеше жив, а ние всички бяхме измрали. Затова стани, излез и поговори по сърце на рабите си, защото кълна се в Господа, че ако не излезеш тая нощ, ни един човек не ще остане с тебе, и това ще бъде за тебе по-лошо от всички беди, каквито са те постигали от младени до днес». Стана царят и седна при портите, а на целия народ обадиха, че царят седи при портите. И целият народ дойде при царя при портите, а израилтяните се разбягаха по шатрите си. И целият народ по всички колена израилеви се препираше и казваше: «Цар Давид ни избави от ръцете на враговете ни и ни освободи от ръцете на филистимци, а сега сам побегна от тая земя, от царството си, от Авесалома. Но Авесалом, когато помазахме за цар над нас, умря в боя, а сега защо бавите да не върнете царя?» Тия думи на цял Израил стигнаха до царя, и цар Давид прати да кажат на свещениците Садока и Авиатара: «Кажете на юдините старейшини, защо искате да сте последни за връщането на царя в дома му, когато думите на цял Израил стигнаха до царя в неговия дом? Вие сте мои братя, вие сте моя кост и моя плът, защо искате да сте последни за връщането на царя в дома му? А на Амиасея кажете: не си ли ти моя кост и моя плът? Нека Бог ми стори това и това, и още повече да ми стори, ако ти не станеш при мене завинаги военачалник вместо Йоава. Изклони сърцето на всички юдеи като на един човек», и те пратиха да кажат на царя: «Върни се ти и всички твои слуги». Върна се царят и стигна до Йордан, а юдеите дойдоха в Галгал да посрещнат царя и да го преведат през Йордан. И Семей, син на Гера, вениаминец от Бахурим, побърза и отиде с юдеите да посрещне цар Давида, и заедно с него имаше 1000 души вениаминци и Сива, слуга на Соловия дом, с 15-те си синове и с 20-те си слуги. Те преминаха Йордан пред лицето на царя и приготвиха да мине царят през Йордан. Когато прекараха кораба, за да преведат челета на царя и да му послужат, тогава Семей, син на Гера, падна ничком пред царя, щом той премине Йордан, и каза на царя: «Господарю, не ми смятай за престъпление и не спомни онова, което се греши рабът ти в оня ден, когато моят господар цар излизаше из Йерусалим, и не турей това царю на сърце, защото рабът ти знае, че е съгрешил, и ето, от целия Йосифов дом дойдох днес първи да посрещна господаря си царя». Авеса, Сароев син, отговори и каза: «Нима Семей няма да умре, задето злослови помазаника Господен?» А Давид каза: «Какво е мен и вам, синове Сароеви, да сега ми ставате клеветници? Днес ли трябва да убивате кого и да било от Израиля? Не знае ли, че днес съм цар над Израиля?» И каза царят на Семея: «Ти няма да умреш», и царят му се закле. Излезе да посрещне царя и Мемфивостей, син на Йонатана, Сулов син. Той си не беше мил нозет и нито резал ноктите, не беше се грижал за брадата си и не беше прал дрехите си от оне ден, когато царят излезе, до деня, когато се завърна с миром. Когато той излезе из Йерусалим да посрещне царя, царят го попита: «Мемфивостее, защо не дойде при мене?» Он и отговори: «Господарю мой царю, моят слуга ме излъга, защото аз рабът ти си думах, ще си оседлая осела, ще го въседне и ще отида при царя, понеже рабът ти е хром». А той наклевети работи пред господаря ми царя, но моят господар царят е като ангел Божий, прави, що ти е воля. Макар и целият ми бащин дом да бе заслужил смърт пред моя господар царя, но ти постави своя раб между своите сътрапезници, какво право имам проче още да се оплаквам пред царя? А царят му каза: «Защо говориш всичко това? Аз казах ти и Сива да разделите помежду си нивите». Но Мемфивостей отговори на царя: «Нека той вземе дори всичко, след като моят господар цар се завърна с миром в дома си». Дойде от Роглим и галадеецът Верзелий и премина с царя Йордан, за да го придружи отвъд Йордан. А Верзелий беше много стар, на 80 години. Той хранеше царя, докле живееше в Маханаим, понеже беше заможен човек. И царят каза на Верзелия:
Дойди с мене и аз ще те храня в Ерусалим. Но Верзели отговори на царя. Много ли ми остава да живея, да отивам старе в Ерусалим? Сега съм на 80 години. Ще различа ли добро от лошо? Ще разбере ли рабът и вкуса на онова, което ще еде и ще пие? И ще мога ли да чувам гласа на певците и на певиците? Защо проче рабът ти да бъде тегота на своя цар господар? Рабът ти ще придружи още малко царя отвъд Йордан. За какво проче царят ще ме награждава с такава милост? Позволи на раба си да се върне и да умре в своя град при гроба на баща си и на майка си. Но ето рабът ти, син ми, Кимхам, нека отиде с моя цар господар и ти постъпи с него, както ти е воля. И царят каза, нека Кимхам дойде с мене, и аз ще направя за него каквото ти е воля, и всичко, каквото ти би поискал от мене, ще направя за тебе. И целият народ премина Йордан, и царят тъй също. И царят целуна Верзелия и го благослови, и той се върна в дома си. И царят тръгна за Галгал, тръгна с него и Кимхам, и целият юдейски народ и половината израилски народ придружиха царя. И ето всички израилтяни дойдоха при царя и му казаха, защо нашите братя, мъжете юдини, грабнаха тебе и преведоха през Йордан царя и челята му и заедно с него всички Давидови люде? И всички юдини мъже отговориха на израилтяните, за това, защото царят е нам близък, и за какво ли да сърдите поради това, нима сме изяли нещо от царя, или сме взели от него дарове, или ни освободил от данъци? И израилтяните отговориха на юдините мъже и казаха, ние сме 10 части от царя, тъй също и за Давида, ние сме първенец, а не вие. Защо проче ни унизиха? Нали нам се падаше първата дума, за да върнем нашия цар? Но думата на юдините мъже беше по-силна от думата на израилтяните. Глава 20. Случайно там се намираше един неверник на име Савей, син на вениаминеца Бихри. Той затръби с тръба и каза, за нас няма дал с Давида и няма за нас наследство с Есеевия син. Израилтяни, всички в шатрите. И всички израилтяни се отделиха от Давида и отидоха подир Савея, син на Бихри, а юдеите останаха на стената на царя си от Йордан до Йерусалим. Давид дойде в дома си в Йерусалим и взе царят 10 жени наложници, които бе оставил да пазят къщата, настани ги в отделна къща под надзор и ги хранеше, ала не отиваше при тях, и те стояха там дори до смъртта си и живееха там като вдовици. И Давид каза на Амесая, свикай в 3 дни юдеите при мене и ти сам се яви тук. И Амесай отиде да свики юдеите, но закъсня повече от даденото нему време. Тогава Давид каза на Авеса, Бихриевият син Савей сега ще ни докара повече злини, отколкото Авесалом. Вземи слугите на господаря си и го преследвай, да не види се намери укрепени градове и да се скрие от очите ни. И излязоха след него Йоавовите люди и хелетейци и фелетейци, и всички юнаци тръгнаха от Йерусалим да преследват Бихриевия син Савея. И когато доближиха до големия камък, що е при Гаваон, срещна ги Амесай. Йоав бе облечен във военното си облекло и препасан с меч, който висеше на бедрото в ножница и който лесно се вадеше от нея и влазеше. Йоав каза на Амесая, здрав ли си, брате? И Йоав улови с дясната си ръка брадата на Амесая, за да го целуне. Амесай обаче не се предпази от меча, що беше в ръката на Йоава, и той го проводи с него в корема, тъй, че вътрешностите се изсипаха на земята и не го удари втори път. И той умря. Йоав и брат му Авеса погнаха Савея, Бихриевия син. Един от Йоавовите момци стоеше пред Амесая и казваше, който е предан на Йоава и който е за Давида, нека върви против Йоава. А мъртвият Амесай лежеше в кръвта си насред пътя и той човек, като виждаше, че всички люди се спират над него, отвлече Амесая от пътя в полето и метна върху него дреха, понеже видя, че всеки, който минеше, се спираше над него. Но когато той бе отвлечен от пътя, целият народ Израилев тръгна след Йоава да гони Савея, Бихриевия син. А той мина през всички израилски колена до Авел Бетмаах и през цял Берим. И всички жители от градовете се събираха и отиваха след него. И дойдоха и го обсъдиха в Авел Бетмаах. Издигнаха насип пред града, приближиха до стената и всички люди, които бяха с Йоава, залягаха да съборят стената. Тогава една умна жена завика от градската стена, слушайте, слушайте, кажете на Йоава да дойде насам и аз ще поговоря с него. Йоав се приближи до нея
И жената попита, ти ли си Йоав? И той отговори, аз съм. Тя каза, чуй думите на рабинята си. И той отговори, слушам. Тя рече, едно време казваха, който иска да пита, нека пита в Авел. И те решаваха делото. Има ли още такива, които са се решили да си останат верни израелтяни? Нека попитат в Авел, има ли още? Аз съм от мирните, верни градове израилски, а ти искаш да съсипеш града, и то майката на градовете у Израиля. Защо да разоряваш наследието Господне? Йоав отговори и каза, далеч от мене да съсипвам или разорявам, това не е тъй, но един човек от Ефремова планина на име Савей, син на Бихри, дигна ръка против цар Давида. Само него ми дайте, и аз ще отстъпя от града. И жената рече на Йоава, ето неговата глава ще ти бъде хвърлена от стената. Жената отиде при целия народ с умните си думи и говори на този град да отсекат главата на Савея Бихриевия син. И отсякоха главата на Савея Бихриевия син и я хвърлиха на Йоава. Тогава Йоав затръби с тръба и всички люди се разотидоха от града по шатрите си, а Йоав се върна в Ерусалим при царя. Йоав биде поставен на цялата израелска войска, а Ванея, Йодаев син, над хелетейци и над фелетейци, Адорам над данъците, Йосафат, Ахилудов син за летописец, Суса за писар, Садок и Авиатар за свещеници, също и Ира. И Ариец беше свещеник при Давида. Глава 21. В дните на Давида имаше по земята 3 години глад, година след година. Давид попита Господа и Господ каза, това е поради Саула и кръвнишкия му дом, задето изби гаваонци. Тогава царят повика гаваонци и говори с тях. Гаваонци бяха не от Израилевите синове, а остатъци от аморейци. Израилтяните им бяха дали клетва, ако Сул искаше да ги изтреби от ревност към потомците на Израиля и на Юда. И Давид каза на гаваонци, какво да направя за вас и с какво да ви примиря, за да благословите наследието Господне. Гаваонци му отговориха, не ни трябва ни сребро, ни злато от Саула, ни от неговия дом, не ни трябва и да се убива, кой де от Израиля. Той попита, какво искате, аз ще сторя за вас. Те отговориха на царя, от оня човек, който ни погубваше и искаше да ни изтреби, та да ни няма ни един от Израилевите предели, от неговите потомци предай ни 7 души и ние ще ги обесим посред бял ден пред Господа в Гива, град на Саула, избраника Господен. И царят каза, ще предам. Но царят пожали Мемфивостея, син на Йонатана, Соловия син, поради клетвата в името Господне, която беше между тях, между Давида и Соловия син Йонатана. И царят взе Армона и Мемфивостея, двамата синове на Рицпа, дъщеря на Ая, които тя бе родила на Саула, и 5 синове на Мелхола, Саулова дъщеря, които бе родила на Адриела, син на Мехолатеца Верзелия, и ги предаде в ръцете на гаваонци, и те ги обесиха посред бял ден на планината пред Господа. И загинаха всички тия 7 души заедно, те бяха погубени в първите дни на жетвата, начало на ечемичената жетва. Тогава Рицпа, дъщеря на Ая, взе вретище, посла си го на оная планина и седя от начало на жетвата, докле се изляха върху тях от небето Божиите води и не оставяше да се докосна до тях ден и птиците небесни и нощи полските зверове. И обадиха на Давида какво е сторила Рицпа, дъщеря на Ая, Саулова наложница, и те изтляха при браги Дан, син на Йоя, от потомците на изполините. Давид отиде да прибра костите на Саул и костите на сина му Йонатана от жителите на Явис Галаадски, които ги бяха тайно взели от стагдата на Бетсан, дето филистимци ги бяха обесили, когато филистимци убиха Саула в Гелвуя. Той пренесе оттам костите на Саула и костите на сина му Йонатана и събраха костите на обесените посред бял ден. И погребаха костите на Саула и на сина му Йонатана и костите на обесените посред бял ден, земята Вениаминова в Цела, в гроба на баща му Киса. И извършиха всичко, което царят е заповядал, и след това Бог се свили над страната. И захвана се пак война между филистимци и израелтяни. И излезе Давид и слугите му с него, и воюваха с филистимците, и Давид се умори. Тогава Йесви, един от Рефаимовите потомци, чието копие тежеше 300 сикли мед, и който бе препасан с нов меч, искаше да погуби Давида. Но Авеса, Сароев син, му помогна, и Авеса избади Давид, и удари филистимеца и губи.
Тогава Давидовите люди се заклеха и казаха: ти няма вече да излезеш нас на война, за да не угасне светилото Израилево. Сетне пак имаше война с филистимци в Гоб. Тогава хушатецът Совохай уби Сафута, един от Рефаимовите потомци. Стана и друга битка в Гоб. Тогава Елханан, синът на Ягаре Оргима, витлеемски уби гитееца Голията, комуто дръжката на копието беше колкото такарско кросно. Стана още една битка в Гет. И там имаше един едър човек, тъй също от Рефаимовите потомци, с по 6 пръсти на ръцете и на нозете, всичко 24. Той хулеше израилтяните, но Йонатан, син на Сафая, Давидовия брат, го уби. Тие четиримата бяха от рода на Рефаимовци в Гет и паднаха от ръката на Давида и на слугите му. Глава 22. И Давид възпя песен Господу в деня, когато Господ го избави от ръката на всичките му врагове и от ръката на Саула, като каза: Господ е моя твърдиня, моя крепост и мой избавител. Моят Бог е моя скала, нему се уповавам, мой щит, рок на моето спасение, моя защита и мое прибежище, спасителю мой, ти ми избави от беди. Ще призува всехвалния Господ и от враговете си ще го избавя. Вълни на смъртта ми обгърнаха и потопи в потоци от беззаконие, но те не ме оплашиха. Вериги на ада ме обвиха и примки на смъртта ме омотаха, но в стеснението си призовах Господа и викнах към моя Бог, и той чу от своя свят черток моя глас, и викът ми стигна до ушите му. Потресе се, разклати се земята, трепнаха и се разлюляха основите небесни, защото се разгневи Господ на тях. Дигна се дим от гнева му и поядаш огън от устата му, живи въглини се сипеха от него. Той наведе небесата и слезе, и мрак беше под нозете му. Седна на херовими, полетя и се понесе на ветрени криле. И с мрак се покри като с шатра, като сгъсти водите на облаците небесни, от блясъка пред него разпиляха се огнени въглени. Загърмя Господ от небесата, и Всевишният издаде своя глас, пусна стрели и ги разпръсна, блясна със светкавица и ги изтреби. Разкриха се изворите морски и показаха се основите на вселенето от страшния глас на Господа, от духването на духа на Неговия гняв. Простря той ръка от височините, хвана ме и ме извлече из големите води. Избави ме от силния ми враг, от ония, които ме мразеха, които бяха по-силни от мене. Те възстанаха против мене в деня на моята неволя, но Господ ми бе опора и ме изведе на широко място и избави ме, защото Той благоволи към мене. Въздаде ми Господ според моята правда, възнагради ме според чистотата на ръцете ми, защото аз пазих пътищата Господни и не бях нечестив пред моя Бог, понеже всичките му заповеди са пред мене и от наредбите му не отстъпвах. Бях непорочен пред него и се пазих да не се греша, и Господ ми въздаде според моята правда, според чистотата ми пред неговите очи. С милостивият ти постъпваш милостиво, с искрения мъж искрено, с чистия чисто, а с лукавия според лукавството му. Ти спасяваш угнетените и с погледа си унижаваш горделивите. Ти, Господи, си мое светило, Господ просветлява моята тъмнина. С тебе поразявам войска, с моя Бог прескачам стена. Бог, непорочен е неговият път, чисто е словото Господне, то е щит за всички, които се надяват нему. Защото кой е Бог освен Господа и кой е защита освен нашия Бог? Бог ме препасва със сила, приготви ми верен път, прави ми нозете като на елен и постави ме на висини. Учи ръцете ми на бой и напряга мишците ми като меден лък. Ти ми даваш щита на твоето спасение и твоята милост ме възвеличава. Ти разширяваш крачките си под мене и моите нозе се не люлеят. Аз гоня враговете си и ги изтребвам и се не връщам, докле ги не унищожа. Изтребвам ги и ги поразявам, и те не стават и падат под нозете ми. Ти ме препастваш със сила за бой и поваляш отпреде ми въставащите против мене. Ти обръщаш към мене гърба на моите врагове, и аз изтребвам уния, които ме мразят. Те викат, ала няма кой да ги избави, към Господа, ала той ги не чува. Стривам ги като земен прах, като улична кал ги мачка ми ги тъпча. Ти ме избави от буната на моя народ. Ти ме запази, за да бъда глава над другородци, народ, който не познавах, ми слугува. Другородци ме ласкаят, щом чуят за мене, ми се покоряват. Другородците бледнеят и треперят своите крепости. Жив е Господ и благословен моят защитник, да бъде превъзнесен Бог, прибежище на моето спасение. Бог, който отмъстява за мене, който ми покорява народите и който ми избави от враговете ми. Над уния, които въстават против мене, ти ме въздигна, ти ме избави от жестокия човек. Затова ще прославя тебе, Господа, между езичниците
и ще възпея Твоето име Тебе, който славно избавиш Своя цар и правиш милост на помазаника си Давидов и на потомството му довеки. Глава 23. Ето последните Давидови думи, речта на Есеевия син Давида, речта на оне мъж, който е високо поставен, на помазаника на Бога Иаковов и на сладкия певец Израилев. Дух Господен говори в мен, и словото му е на езика ми. Каза Бог Израилев, говори за мене, скалата Израилева, оне, който господарува над людите, ще бъде праведен, като господарува с Божи страх. И както сутрин на разсънване при изгрев слънце на безоблачно небе, от греенето след дъжд и израства из земята трева, тъй е и с моя дом у Бога, защото той сключи с мене завет вечен, твърд и неизменен. Тъй изхожда от него всичкото ми спасение и всичкото ми желание, а нечестивите ще бъдат като изхвърлено тръне, което не хващат с ръка, но който се докосва до него, въоръжава се с желязо или с дърво от копие, а на мястото в огън го изгарят. Ето имената на юнаците Давидови, Ахаманец, Избосет, главен между тримата, той вдигна копието си против 800 души и ги порази наведнъж. След него бе Елиазар, син на Додо, Ахохов син, един от тримата юнаци, които бяха с Давида и с укори предизвикаха филистимци, когато тия бяха се събрали да воюват, израелтяните излязоха против тях и той застана и поразяваше филистимци до там, че ръката му се умори и прилепна към меча. И в оня ден Господ даде голяма победа и народът тръгна подир му само за да убира убитите. След него Шама, син на Харартееца Аге, когато филистимци се събраха в Тирия, дето имаше нива засята с леща, и народът побягна от филистимци. Той застана сред нивата и я защити, и порази филистимци, и тогава Господ даде голяма победа. Тия трима главни измежду 30-те войводи отидоха и влязоха по жетва при Давида в Одоламската пещера, когато филистимските тълпи стояха в долината на Рефаимци. Тогава Давид беше в укрепено място, а филистимската войска в Витлеем. Давид поиска да пие и каза, кой ще ми донесе да пие вода от Витлеемския кладенец, който е при портите? Тогава тия трима юнаци се промъкнаха през филистимския стад. Извадиха вода от Витлеемския кладенец, що е при портите, и взехката донесоха на Давида. Но той не речи да я пие, а изля за слава Господу и каза, да ме пази Господ да сторя това, не ли това кръв на людите, които ходиха с опасност за живота си, и не речи да я пие. Ето какво извършиха тия трима юнаци. И Авеса, брат на Саруеве син Йоава, беше главен между тримата. Той уби с копието си 300 души и се прослави между тия трима. От тримата той беше най-виден и началник беше, ала на ония трима не беше равен. Ванея, син на храбрия мъж Йодая от Кавцеил, велик по дела, порази двамата синове на Ариила Моавски. Той същият слезе в един ров и уби лъв по снежно време. Пак той уби един египтянин, човек виден. Египтянинът имаше в ръка копие, а той излезе срещу него стояга и отне копието от ръката на египтянина и го уби с неговото копие. Това именно извърши Йодаевият син Ванея и беше славен между тримата юнаци. Той беше по-виден от 30-те, ала на ония трима не беше равен и Давид го постави за най-близък изпълнител на заповедите си. Ето имената на силните при цар Давида. Асаил, брат на Йоава, в броя на 30-те, Елханан, син на Додо от Витлеем, Шама, Хародитец, Елика, Хародитец, Херец, Палтитец, Ира, Текуитец, син на Икеша, Евиезер, Анатотец, Мебунай, Хушатец, Цалмон, Ахотитец, Махарай, Нетофатец, Хелев, Нетофатец, син на Баана, Итай, син на Рибая, от Гива на синовете Вениаминови, Ванея Пиратонец, Идай от Нахлегааш, Ави Алгон Арбатитец, Азмавет Бархюмитец, Елияхба Шалбонец, от синовете на Яшена, Йонатан, Шама Хариратиец, Ахиам Араритиец, син на Шарара, Елифелет, син на Ахазбая, син на Маахаха, Елиям Гилонец, син на Ахитофела, Хецрай Кармелитец, Паарай Арбитец и Гал Натанов син от Соба, Бани Гадитец, Целек Амонитец, Нахарай Беротец, оръженосец на Йоава Саруев син
Ира, Утритец, Гареб, Итритец, Урия, Хетеец, всичко 37. Глава 24. Гневът Господен пак се разпали против израилтяните и подбуди между тях Давида да рече: «Иди, преброй Израиля и Юда». И царят каза на военачалника Йоава, който беше при него, обиколи всички колена Израилеви и Юдини от Дан до Вирсавия, и пребройте народа, за да зная колко народ има. Йоав каза на царя: «Господ Бог твой, да умножи народа толкова, колкото е, и още стократно толкова, и очите на господаря ми царя да видят това, но защо моя цар господар иска това нещо?» Но царската дума към Йоава и военачалниците наделя, и Йоав заедно с военачалниците излезе от царя да преброява израелския народ. Те преминаха Йордан и се спряха в Ароер, отдясно на града, който е сред долината Гадова към Иазер. И дойдоха в Галаад и в земята Тахтим Хотши, и стигнаха в Дан Яан, и избиколиха Сидон, дойдоха до Тирската крепост и във всички хивейски и ханейски градове, излязоха на юг от Юдея, в Вирсавия, обходиха цялата страна, и стигнаха в Йерусалим след 9 месеца и 20 дена. Йоав подаде на царя списъка за народното преброяване и излезе, че израилтяни имаше 800 000 мъже силни, способни за война, а юдеи 500 000. И след като Давид преброи народа, трепна му сърце и каза Давид на Господа: «Тежко се греших, дето постъпих тъй, и сега молите се, Господи, прости греха на твой раб, защото аз постъпих твърде неразумно». Когато Давид стана на другия ден сутринта, биде слово Господне към пророк Гада, Давидов ясновидец: «Иди и кажи на Давида, тъй говори Господ, три наказания ти предлагам, избери си от тях едно, което да се изпълни на тебе». И дойде Гад при Давида, обади му и му каза: «Избери си, глад ли да бъде в земята ти 7 години, или 3 месеца да бягаш от неприятелите си и те да те гонят, или пък 3 дни да върлува мор по твоята земя. Сега размисли и реши какво да отговоря на оногова, който ме е пратил». Давид отговори на Гада: «Много ми е тежко, но нека падна в ръцете на Господа, защото е голямо неговото милосърдие, само да не падна в човешки ръце». И Давид си избра мор във време на пшенична жътва. И напрати Господ мор върху израелтяните от сутринта до определеното време, и морът се начена у народа и умряха от народа от Дан до Вирсавия 70 000 души. И ангел Божий простря ръката си над Йерусалим, за да го опустоши, но Господ се разкая за злото и каза на ангела, който прозяваше народа: «Стига, сега спусни ръката си». А Божият ангел беше тогава при гумното на Ивусееца Орна. Когато Давид видя ангела, който прозяваше народа, каза Господу, думайки: «Ето, аз съгреших, аз пастирът постъпих беззаконно, но тия овци какво са сторили? Нека проче твоята ръка се обърне против мене и против бащиния ми дом». И в оне ден дойде Гад при Давида и каза: «Иди, съгради жертвеник Господу върху гумното на Евусееца Орна». И Давид отиде според думите на пророка Гада, както бе заповедал Господ. Орна погледна и видя, че царите и слугите му идват при него. Излезе Орна и се поклони на царя ничком до земи. Орна попита: «Защо е дошъл моя цар господар при своя раб?» Давид отговори: «Да купи от тебе гумното, за да съгради жертвеник Господу, та да престане поразата у народа». Орна каза на Давида: «Нека господарят ми цар вземи и принесе в жертва каквото му е воля. Ето воловете за всесъжение и колата и уредите за впрягане воловете за дърва». Всичко това царю Орна дава на царя. Орна каза още на царя: «Господ Бог твой да бъде милостив към тебе». Но царят каза на Орна: «Не, аз ще ти заплатя колкото струва и няма да принеса на Господа моя Бог жертва взета даром». И Давид купи гумното и воловите за 50 сикли сребро. Давид съзида там жертвени Господу и принесе всесъжение и мирни жертви. Сетне Соломон разшири жертвеника, понеже беше малък, и Господ се умилостиви над страната и поразата у израилтяните престана.